женин и отекчен, сам, необвързан, но самотен. Значи, мразя жените хора. Мразя жените хора. И знаете защо? Защото те просто затварят цели ресторанти. Отиват на ресторант. И, например, необвързаните хора стоят час, най-много час и половина. А пък обвързаните хора стоят до затваряне на ресторанта. И след това почват да поръчат чайове, кафета, десерти и така нататък. Почват да говорят с архитекта, нали? Харесвам това, което се поставя тук, и такива неща. После почват да питат готвача. Какво има в чая? Вода, кучко, какво да има друго, нали? То бас тъпотията, човек. И почват, после ако се женени, трябва да почнат да излизат с други женени хора. Жените им говорят само за такова, бебита, пампер си, че смърдял. Разбираш, че ще смърди, нали се прави гелвей? Но, че глава трябва да имаш за това, нали? И после поставяте жената понякога да поставя в някаква стая, нали? Вика, нали, той харесва футбол. И то непознатия почва да вика, нали? Аз харесвам футбол, футбол е хубав, ама е хубав много, нали? Кой отбор подкрепяш? И само някакъв другия, нали? Кой си ти, бе, бас си майката? Я бяга от тук, бе, майката да има. Не те знам даже, нали, такова. И почват и такива да се запознаеш с такива тъпи хора и така нататък. И никога в живота си няма да се намерите с родна душа. Никога, ама. Примерно почват, нали, някои, ние сме такова, заедно с родни души, сме с родни души, такива неща. И почват, нали, даже сами завършим изреченията. Ево, не казвам, нали, скъпи, май ще вали дъжд. И той каза дъжд, да, точно така, нали. И такова. Просто във връзките всеки иска много. Но просто връзките са нещо елементарно. Всеки трябва да дава всичко от себе си, но не да искате чак толкова много. Във връзките повече са, нали, отиваш и без са, да отиваш на кино. Пак се и беше, отиваш на кино. И без са, отиваш в къщата на дядо си. И без са, в къщата на баба си. И без са, в къщата на вашите. И така, нали, просто. И това са връзките, нали. И, даже понякога, пък когато си женен, даже почваш да ядеш много и то. Даже вече, когато си женен, правиш много по-малко секс и повече ядеш. Вече даже не спомняш кога си правил секс скоро, а пък спомняш, че вчера си ял такова боб с наденчик, нали? И после почваш да пъдиш все пак, това ти припомня, нали, за това. И никой просто няма да се намери с родна душа. Примерно той е такова, еврей, другия е германец. Няма да се случи, нали? То си тук е палестинец, другия е мида. Няма да се случи пак. Това е такова, че ти си черна жена, другия е черен мъж. Няма да се случи пак. Просто никакъв шанс.